Здравейте, приятели! Радвам се да ви видя. Тези дни чувам, че са почнали колегите да хващат някой друг зарган по морето, тук наблизо до мене. Общо взето в Несебър, в Черноморец, на Агалина, на Созопол, надолу още по-на юг. Та, след като разбрах това нещо, реших, че трябва да се провери. Излиза ли зарган, не излиза ли? Така да се каже, да, ако е излязал, да открие и аз сезона. Да, в момента е 5:30, малко при 5:30 и тръгвам в момента. Ще мина само пред бензиностанцията, да взема нещо за ядене, пиене и пътувам. Сега заргана ще го търся на джик с изнесена тройка отзаде и ако няма успех, все пак мисля да хвана някаква риба, евентуално да сложа една бомбарда и с блатен черъв, или така наречения китайски черъв, защото той не е български, да се опитам все пак и да извадя някоя риба, ако не дава на спининга с джик и изнесена тройка от него. Та това е за сега. Отивам, тръгвам и да се надяваме, че ще има някаква слука. Така, на морето ще ви разкажа повече за риболов. Така, айде да вземем нещо. Едно кафе ми се пие. Кафенце с мляко без захар, любимото ми. Едно кафе с мляко. Нормално, дълго? Дълго с мляко. Капачки нямате, нали? Не, няма. Добре, добре. Няма си какво. Бре, как мога да нямате капачки? Как може бензиностанцията мадафака да няма капачки? Потресен съм и всякът пътувам как да си возя кафето? Как да си возя кафето? Сега ще се разлее на първия завой, сега ще ми се разлее кафето. А, стига бе! Продават кафе в бензиностанция без капачки за изпът. Потресен съм. Това е друг въпрос. Ай, отивам. Стигнахме. Ах, каква красота е. Обичам го морето. Значи, просто нямам какво да кажа. Уникално е. Това е на мястото. Има малко вълни. Не мога да отида на последния камък, защото е мокро и може да падна, защото се хозга в скалите, но ето сега ще почна да видим с джик. Ето изнесена тройка, джикчето, да видим дали ще има някой зарган да яде нещо, как ще е работата. Трудно ще бъде, но ще видим.
Най-верим си. Кечета. От кечета. Ах, мама му да е. Фак ю, бе. Ето го. Аз голямо зарганче хванах. Как успях? Не, го приятели, не. Зарганчето на джика. Такива са, те затова се откачат. Защото са малки зарганети. Зарганета. Важното е, че успях да хвана нещо все пак. И да видим сега. Дали ще повторим? Малко зарганче. То направо. Да, приятели, това има 3 удара на джик, от които успях да изваря един. Сега, много е древен. Колегите тук на скалите продължават да хващат, обаче хващат на бомбардата. Аз мисля да сложа, вчера съм си направил 3 нови бомбарди и мисля да видя как е на бомбарда, защото не ми харесва само да хвърлям, нека да хвана някой друга риба. После пак ще се върна да пробвам на джига. Аз се направя вчера 40 грамова. Направо мисля да слагам вчера и това е така наречения китайски черъв. Китайски черъв, вижте го, много е добре опакован. Нищо общо с български. Его черъв. Видите го. Уникален черъв. Се слагаме една половинка. Една дебела половинка. Българският черъв никога не може да стане такъв. Има хора, които предпочитат него. Аз обаче от предната година, след като един път лових на него, повече не съм смерял. Така. Но и това е. Сега аз за кука ползвам флайки. Ползвам флайки куки, защото не се откача заргана. Те са изкривени, карбонови куки. Много добри. И хич не се откача. Слагаме тук и
Да видим бомбарата, батю. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате да гледате още подобни видеа, да участвате в нашите риболовни приключения, скоро ни очаква ходене на тайното ни място за риболов на сом, на тролинг, на клонг. Те първа почва сезона на зарганите. Тук в канала може да следите всички подобни риболови. Морски, ще направим на лефер, ще направим на зарган с приятелите. Въобще, абонирайте се за канала, няма лошо, може пък и да научите нещо ново, като места, като техники. Та това е. Само забележете колко е красиво всичко отзаде. Това е едно и срещи, помнете умната. Ако не е руста.